Аз първо ще припомня, че 2001 година много хора от Българската социалистическа партия гласуваха за НДСВ и за Царя. Може би половината от нашите симпатизанти подкрепиха неговата листа. И никой не се разсърди. Никой не търси сметка. Тогавашното ръководство си взе урока, разбра поуката. Седнахме да работим и след 4 месеца спечелихме президентските избори. Сега чувам тежки думи на заклеймяване, закани. Извинете, предатели са тези, които предадаха ангажиментите си към избирателите. Тези, които подмениха вота на избирателите. Защото хората гласуваха за едно, получават друго. По отношение на разцеплението. Разделението идва от това, че едни хора, които са се оказали на върха на партията, не без мое съдействие, теглиха те беширената линия и казаха: тия са добри, онези са лоши.